the hot box. I'm in the hot box. I'm in the hot box. I'm in the hot box. Hot box. Hot box. I'm in the hot box. I'm in the hot box. Hot box. Hot box. Hot box. Hot box. Здравейте, ние сме в Сохо на изложбата Сол Гротеск. Тук сме с Пипи. Ние сме се брани бухеми и искаме да ви задаваме няколко въпроса. Така, Пипи, кажи ни какво те инспирира. Виждам много пречупани джуки. Хелен Бонем Картер ми прилича на череп. В принцип ме инспирират много самите душевности на хората. Като рисувам, се опитвам да навлеза дълбоко в същността, характера и душевността. Всички знаем колко много варианти и колко много хора са правили карикатури на тези същите известни личности. И затова съм търсила просто нов прочит, който да покажа на хората. Добре, защо Хелен Бонем Картер е череп? Моля, защото като цяло тя участва в всички филми на режисьора Тим Бъртън, който има склонност към страшните мотиви и като цяло черепите, черното, бяло-жълтеникавата кожа с червените устни са много характерни за нея и това реших да изобразя по този начин. Окей, защо Сохо? Защото тук се срещат много различни артистични хора, защото може да обменяме идеи и да покажем истинската си същност, без да се притесняваме от това, кои сме ние. Добре, какво ще кажеш на зрителите за панически треперещата ти колежка, която е навън и се притеснява от това, че ще вземе интервю? Панически треперещата ми колежка ще бъде накарана да дойде тук след 2 минути и да ти даде интервю по същия начин, по който аз. 2 думи за нея. Има същото извратено мислене за нещата като моето. Първото нещо, което искам да направя в това интервю, да кажа на здраве. Второто е, гордея се с теб, че не получи сърдечен удар или нервна криза отпреда, докато се опитвахме да те интервюираме. Какво ще кажеш? На път съм! Добре, значи обещаваш да не излезеш с прозорец и с решетките, нали? Не обещавам, затова давайте да се питаме. Да викам ли линейка? Не, няма. Добре. Ще възстановя навън от само себе си. Върху решетката. Не, върху паважа. Това между другото Натали забравих да представя. Приятно ми е. Така сега, големи джуки, малки джуки, големи лица. Да, разкривявам лица на хора, които ми впечатляват. С излъчване и присъствие. Би ли направо на една така крива физиономия е тук един порт? Бих, да, има перфектно лице за шарж. Бързо ще стане, много е характерен. Това е Минчо Мундров, между другото. Минчо Мундров е много характерен. Мерси. Добре, какво ще кажеш в рамките на 2 приказки за твоята колежка Пипи, с която правите изложба? Тя ми е колежка от университета, има готин стил, интересен, разчупен много. Окей, искаш ли да ходиш да изпаш паническа криза отвън? Айде! На здраве! На здраве! Тук сме на Сол Гротеск София. Това е Камелия. Тя представлява Сохо в момента. Не иска да скача на въже, не е много добра на това. Сега, кажи ни 2 думи за Сохо, абсолютно сериозно и всичко, което аз казах. Сохо е първото арт-колоринг пространство в София.
И това е част от културната му платформа. Другата платформа, която развиваме, е професионалната и третата е социалната. Стараем се да бъдем в помощ на обществото. Само искам една лека вметка. Защо аз държа плаката и го духа вятъра? А защо не? Това е правилният отговор. Това е правилният отговор. Дръж малко ти, за да не изглеждаме много профански, докато държа чашата. Защо сол гротеск? Защото сол от Сохо и гротеск, защото както виждате всичките творби на двете дами, Натали и Милена, са гротескни, карикатурни и общо изразяват другото лице на известни личности. Добре, нещо, което да кажеш за самите произведения. Какво те впечатли теб? Ми впечатли ме, че двете момичета са уловили точно този шегобиен елемент от живота и от образа на всички тези известни личности. Това няма влезе в интервюто, но защо Жоро не се разкарва по гол? Не знам, опитваме се, но той се отказва. Добре, трябва да поработите още малко на това. Искам да кажеш нещо на всички наши млади, стари, не толкова стари зрители. Защо трябва да има повече такива пространства? За да се срещат хората и за да обменят идеи и за да се обичат, за да ставаме едно голямо, щастливо общество. Добре, защо не си с бал на рока? Защото Жоро много късно ме предупреди за интервюто, иначе щях. Иначе другия път Жоро трябва да е полугол и трябва да си с бал на рока, иначе няма снима. Обещаваме.